Намираме се в Нов български университет. Добре познато място с усмихнатите и талантливи млади хора, които го обитават. Но днес не сме тук просто заради тях. Тук сме, за да отговорим на тези въпроси, на които всички искаме да знаем отговорите. Това са тези въпроси, от които ни е страх да зададем на самите себе си. Какво мислите за бобрите? За бобрите? Много са сладки. Симпатични животни са. Че най-вероятно не правят хубави свирки. Въобще са много сладки и талантливи. Смятам, че са много сладки животни. Добре, а би ли ви се променило мнението за бобрите, ако знаете, че те всъщност имат хомосексуални наклонности? Не, съпортвам хомосексуалистите. Определено не. Реално не бих имал различно мнение за тях. Къде са? Дай ми един бобър, брат. Дай ми един бобър, само това ми трябва. Не. Няма да се промени. Ако нацизма все още просъществуваше в България и Хитлер все още е жив и ни контролира, като нещо хубаво или като нещо лошо го виждате? Ами, не е много хубаво. Искам да съм щастлив и доволен от това, което прави, от всичко, от цялото нещо. Кой Хитлер? Има две гледни точки. От една страна, най-вероятно щяхме да имаме по-голямо развитие на брутен вътрешен продукт. От друга, много неща щяха да бъдат доста крайни. Така че, две гледни точки. Колко съм ви важен от 1 до 10? 10. 11. Кефят ме тези въпроси, така че се кефя на 10. 4. Бихте ли си причинили полов контакт с оператора ни? Зависи с какво е облечен. Ами... Не, с най-добри чувства. Не. Причини ли? Толкова ли е зле? Да, Че много ти ли знаеш? без коментар. Не знам, живота е непредвидим. Какви са ти чорапите? Елай, разбери. Да си го причиня? Да. Не. Смяташ ли, че гълъбите са правителствени дронове на държавата? И ако да, защо? Според мен те пръскат вирус, още по времето на COVID пръскат вируса, заразяват хората. Защо? Защото им плащат. Не, но смятам, че носят болести. Най-вероятно през цялото време се пускат в мене точно като нещо, което е управлявано от идиоти. Как се чувствате след смъртта на Чарли Кърк? Ами... Новия химн на Америка много ме кефи. Нещо страхотно. Допълнете следната песен. We are Charlie Kirk. Бленк, бленк, бленк. We can't live without ли беше? Не, we carry the flame. Снимам. Снимам. Снимаме? Снимаме ли? Брат, за какво направи това, бе? Днес чухме страхотните гледни точки на наши колеги от New Bulgarian University. Благодарим ви, че бяхте с нас, и вие с нас, и аз с вас, и той с те, и аз. Чакай. Не съм приключил, престани. Ползват кран, за да строят крана.